Здравейте, машини! Аз съм Янчо Сат от Gplay TV и от днес нататък започваме да качваме клипчета с предикшени, бетове и така нататък за самата група. Говоря за групата на YouTube във Facebook, където един Димитров дава своите предикшени. Аз разбира се ще ви ги дам абсолютно всеки един ден. Ако ви харесва клипчето, може да сабскрайбнете. За днес ми се избрали точно един матч и ще ви го покажа, разбира се. Преферирам към моят десктоп. Днескашният матч, който сме се избрали с Димитър Димитров, разбира се с цялата група, е матчът между отборите на EFRAG и отборът на Flipside, като ние сме бетнали на отборът на Flipside. Този матч сме взимали само днес и ако ще бетвате, разбира се, на своя глава и не много, за да няма после сърдите, е именно между отборите на EFRAG и Flipside, като ние пък ви даваме предикшен, че отборът на Flipside ще победи отборът на EFRAG. Разбира се, това клип ще го кача в YouTube, ще продължаваме да качваме предикшени и бетове, знаете, и бетвайте на своя глава, разбира се. И не забравяйте, че абсолютно всеки един ден ще продължаваме да качваме, както когато има всеки един път giveaway, ще го качвам в моят YouTube, така че сабскрайбвайте смело. Това от мен, момчета, сега. Ще се видим съвсем скоро.